Gary. Гали ме разбира. Лежи ми, нали, котките лежат на болното и като ме види и веднага ляга при мене. Ама нещо от гипса и не сменало. Сигурно те страх от гипсове, а? Виж каква мишка си имам. И значи да. Еми, кръка си го щупих в театъра. Играх грешната роля. Как можеш да се качваш на терасата и да падаш от нея? Се самоубиваш. Това е гати етюда. И да, е това е. Щупването ми. Страшно много ме беше срам преди да отида в театъра с всичките тия хора, които там се запознах и тия неща, които като цяло съм научила. Някакси то срам, който го имах преди и това, че съм супер неуверена и такива неща, малко се... Като че ли вече ги няма. Чуйте ме, чуйте ме, чуйте ме, имате си. Историята е ясна. Повтаряме, историята е ясна. Момче и момиче. Момичето е в... има вътрешен конфликт. Оценявайки това, което се е случило с нея, нали? Което се е случило с нея, и тя има вътрешна борба със своя вътрешен глас. Едното момиче играе, нали, главната роля, а другото момиче е нейният вътрешен глас. Обичам те. Той ми предложи да бъдем нещо повече приятели. Аз му казах, че го обичам. После се дипломира, аз му пратих SMS. Нищо особено, лека нощта пак. Много съм зле, а ти си толкова мил. Отговорът беше прост, гласеше К и толкова. Ние официално ходихме едва от месец. Ама там между нас и беше бая време. И така през следващите дни, ами нищо особено. Ама аз се държах нормално, той не. Една вечер просто си висяхме в кафенето, където работеше една девойка. Абе да не дечем приятелка. Той започна да нервничи. Имал нещо важно да ми казва. Да се поразходим. Ами хубаво, станахме и потеглихме. Вики, аз наистина не те заслужавам. Направих такава ужасна глупост. Начало! Винаги си можеш да разчиташ на мене и да ми кажеш за... Добре, добре, стига, изневерих ти. Моля? Я пак? Моля? Ти какво? Да. Изневери ми. Да. На нас? На мен? Откъде на къде на нас ще ни изневеряваш? Да, но не беше на... 5 години от живота ми с коя? Разбирам те. С коя? Еми, от учетка ти, нали, миналата седмица. Моля! Това... Ти си... Той сериозно ли? Не, с братовчетка. Братовчетка ми е с 5 години по-малко от мене. Безсрамник! Знаеш, и не искам да имам нищо общо повече с тебе. 5 години от живота ми. Но, моля 5 ти години се. От живота ми. Не искам, искам да ми говориш. Край. Замълчах за момент, асимилирайки какво ми беше казал току-що. Погледна го в очите, в големите му кравешки очи. Имаше повече съжаление, отколкото бях срещала някога. Тогава разбрах. Не се шегуваш, а? Опита се да ме да задържи. Започна да хленчи и да ме дърпа. Но аз се отскубнах. Идим да ме няма. Плюв си на петите. След това тропнах на бортюна и ревнах. Бръхнах специалната преграда в чантата ми и извадих успокоителни. Бях се зарекла да не ги взимам повече и трябваше отдавна да съм ги изхвърлила, но сега виждах спасението единствено в тях. Лекарите ми бяха забранили да се занимавам и ако нашите разбереха какво още нося в чантата си, щяха да поотеят. Трябваше да ги спра, поне така бях обещала на всички. Но неусетно пръстите ми извадиха 2 дръжета и аз ги преглътнах с насъбралата се слюнка в устата. Усетих познатия горчив вкус, но вече примесен с солта от сълзите ми. Защо е? Защо е? Не ти ли писна? И се занимаваш с глупости?
Той... То неговите глупости. Той не е глупост, все пак. Стой. Не. Той ни изневерява, нали? Изневерява ни. На нас. Не. Да. Чакай, той каза, че ме обича. Каза го милион пъти. А дали го мислиш? Много ясно, че го е мислил. Каква съм аз да съдя другите? Знаеш ли каква си ти? Тъпа, кучка. Това си ти. Не е вярно. Да, ти си най-глупавата. Не може да съм глупава. Не. Не е човешко. Помисли си повече. Погледни си на какво приличиш. Той ме обича, той каза, че аз съм перфектна. Станала си 100 кила. Не спираш да ядеш. Него това не го интересува. Той иска моята вътрешност. Дали сигурно? Чувствам се отвратително. А така и трябва. Какъв е изхода? Ти си отвратителен човек. Изхода си хапчетата. Не е правилно. А дали? Хапчетата. Имам още в джоба. Ако ги спия сега, какво ще стане? Ще ти стане хубаво. Те са вредни. Всички проблеми ще изчезнат. С цената на моята смърт. Света ще стане по-красив. Само едно хапче. Едно, две, само шест. Само едно. Продължавай. Може би още едно. Или две. Точно така. Браво, моето момиче. Страхотно си. Виж, става ти по-добре. Нали така? Усещаш го? И все пак мисля, че трябва да му се обадя. Все пак съм по-добре. Не го мислиш. Мисля го. Не. Ще го звънна. В главата ми две мисли се въртяха само. И двете за него. Че го обичам. Обичал го. Това се преживява. Ама пък ми беше най-добрият приятел на света. Какво го мислиш? Запитах се и хукнах обратно към Сити. Момичето там се зарадва, като ме видя, че се връщам. Той е вчето и бил звънял и на нея. И на мене звъня, ама аз му затварях. Тя пак му вдигнала. Той се разплакал, казал и да каже, че много съжалява. Че му обижа, че не знам си какво. Здравей. Съжалявам много. Нека скъпи Миша. Не си не съжалявам. Добре ли си? Да. Аз съм спокойни. Искам да опомниш. Ще пазим баланс. Много съжалявам. Сигурно? Прощавам ти, да. Мисля, че нали една изневяра, тя... Нали ние сме толкова време заедно, така че това не... Добре си, скъпа. Нищо. Прегърни го да не се усеща. Добре си. Да. Добре съм. Сигурно ли? Хайде да тръгваме, да. Какво ти има? Да, хайде. Ето, натам да тръгваме, аз ще... Сигурно ли си? Да. Да, отиме да бъде. Аз ще... Не, няма проблем, аз ще... Мамай. Какво е това? Кое? Какво е това? Кое? Внимавай, скри го. Какво е? Хапчетата? Нали се бяхме разбрали да не ги пиеш? Еми да, само че аз... Еми добре, ама нали... Какво е това, аз те питам? Не ми дърпай ръката, какво е това? Аз исках само да... Добре, какво ти ми изневери? Аз не мога ли да взема едно хапче? Дона, маркоманка, не ми говори. Край. Масата може да вкарам после, или? Кръст. Не, айде. Кари другия стол. Ставаме. Какво е това? Глас. Мони. Да, Мони е. Защо? Айде, всички сме тук, нали? Да. Окей. Начало. Ох, радвам се, че дойде днес. Липсваше ми си сега. Много ми липсваше днес. Как? Това става по София. Разбрах нещо, го изпити си ходила. На мен супер много ми липсваше.